Здравейте! Както обещах преди няколко дни, днес ще започна с подмяната на приклада на пушката и с ръкохватката, този грип. Няма да разговарям цялата пушка за момента, за да ми е по-удобно така да я държа. Защо ще го сменям? Не е удобен, първото нещо. Много е късо разстоянието от тази част на ръката до спусъка, което те кара интуитивно да хващаш спусъка с втората фаланга на показалеца, а това не е правилно, доколкото знам при стрелбата. Трябва спусъка да попада по средата на първата фаланга, ако не и към върха й. Вижте как се получава тук. В комплекта на приклада има и нова дръжка, надявам се по-ергономична и малко по-дебела, личи си. Сега ще я сменим. Няма нищо трудно в тази операция. Единственото, което трябва да се внимава, има една пружинка, която накрая си има едно малко щивче, фиксиращо на заключващият болт на оръжието. Ето тук има място тази пружинка и на новата ръкохватка. Внимателно я хващам така, оставям пружинката на мястото, има си гнездо. Сега се надявам да стане от първи опит. Чудесно. Така си мисля. Супер. Защо са направили така инженерите на оръжието? Нямам представа толкова оригиналната дръжка да е толкова тънка. Може би има два варианта: или да те принудат да си купуваш aftermarket части, което обаче според мен е една игра, с която можеш и много да загубиш. Определено е по-удобна. Определено, да, по-дебела и идва точно, почти точно на мястото, където е. И втората причина, за която се сещам, е да може да бъде използвано оръжието от всеки. Всеки, имам предвид средностатистическа американска домакиня, която спокойно събота неделя да обере банка, или пък някой талибанче 6 годишно да води огън срещу наши войници. Направили си сметката, предполагам. Няма значение от какво оръжие умират войниците. Така, развих и приклада, излиза спокойно. Тук също се намира една такава малка пружинка с щивче на края, която на един от двата затварящи болта на пушката. Спокойно сега се разглавя. Само да извада щивчето, изпадна. Ето го какво представлява. Малка частичка
самият щифт, по който има легло, което да върви другото малко щифче. Предварително това съм го отхлабил с инструмент, с който не мога да се хваля. Затова не го показвам в момента. Развивам тръбата, вътре има пружина. Затова така натискам. Има още един щифт. Готово. Още един щифт с пружина. За контрящ. Това ще го отстръгвам сега. Така. В сравнение на двата тубуса на приклада. 5 см разлика в полза на стария. Така, също ще ви покажа и двете пружини. Десет сантиметра в полза на старата също. Не знам каква роля ще има дали ще има някакво отражение в презареждането. Интересното, че в този болт тук има някаква противотежест. Все още не съм си обяснил за какво се използва. Просто става първо обаче да сложа този нит с щипчето вътре в него. Така. И тази фиксираща пластинка, която ще има роля да придържа пружинката в последствие да не излиза. Определено си има точно място, където да попадне, докъде да се завие новата тръба, фиксиращият щифт от вътрешната страна. С контричка. От тук се поставя новата пружина, като с палец, с показалец или с някакъв инструмент, в случая ще се опитам да бъде инструмент, да натисна това щифче надолу, за да може да влезе спокойно. Извинявайте, ама и светлината не ми е много добра и го търся. Иначе, ако си е правил по-често тази операция, може да стане и по-лесно. Сега ще хвана вече. Така не става. Върши си работата. Готово. Самия механизъм е монтиран. Контрата си е на мястото. Пазна този щифт. Много операцията с щифта. Дупчицата, ето трябва да влезе. Да не изгубя пружинката, че няма такива химикалки по нашенско.
контраща гайка, която, за съжаление, ще навия само на ръка, понеже нямам този специален инструмент. Със сигурност той е прекалено тактически и предполагам, че ще свърши работа комплектния ключ за балканче. По-старите от нас не може да не го познават. Това е. Готово е. Щифта си е на мястото. Единственото, което трябва да направим от тук нататък, е монтажа на самият приклад. С едно силно изтегляне влиза навътре. Ето го. Напред, назад, 6 позиции би трябвало да има. Ще ги науча. Айде да видим как изглежда като цяло. Пружината натиска много силно отзад, понеже може би е нова и затова размества местото на дупките за момент, може да се нагади. Готово. Така изглежда вече новата пушка. За приклада. Той е с подвижна буза. Монтирах я с нощи. Трябва да ви кажа, че е доста удобна. Какъв смисъл? Може да бъде коригирана по височина само с едни 4 винчета, като може да бъде отпред по-висока, отзад по-ниска и съответно по удобството на стрелящия. Сега ще ви покажа. Аз съм я оставил в някакво си неизмерено състояние. Ето. Може да върви нагоре, от задната страна да пада, от предната страна да пада. Има около 3 позиции в височина. Това е. Мисля, че пушката изглежда малко по-добре от преди това. Удобна е. Вече. Хубав е за тилъка, мек и удобен. И с българския пълнител е вече прекрасна. Благодаря ви.